Нещо, което е много важно да го правим сред колеги, сред специалисти, сред единомисленици, защото нашата работа е много отговорна. Този народ се нуждае от добър контрол на инфекциите. Колкото помогнат политиците, толкова, колкото можем, ще правим. Преди да открия Конгреса, искам да си спомним с добро за колегите, които миналата година ни напуснаха. И мислено да ги прощаем. Колеги, за 15-ти път се събираме и, по мое мнение, виждайки качеството на вашите резюмета и желанието ви за представяне на новите неща, се радвам много. Имаме още много работа за свършване. Именно за това ще ми позволите да открия 15-тия конгрес по клинична микробиология и инфекции на Българската асоциация на микробиолозите. Дами и господа, химна! Колеги, както разбрахте, наш официален гост е доктор Андрея Амон. Всички знаете, тя е директор на Европейския център за контрол на заболяванията. Просто в рамките на Европейския съюз няма по-висша длъжност в нашата сфера на контрола на инфекциите. Аз си благодаря, че тя отделя често от своята програма, за да дойде сред нас и ще има възможността да ни запознае с част от активностите на Центъра по контрол на заболяванията, свързани с преценката на лабораторния капацитет. Това, което ние трябва да защитим е честта на нашата страна и въпреки условията, в които са ни поставили, да направим всичко добро, за да имаме един достоен лабораторен капацитет, достоен за целите на един добър контрол на инфекциите в нашата държава. Мисля, че тук всички сме наясно, че няма кой друг да защити българския народ и от морбили, и от антракс, и от вътреболнични инфекции, и от повишаваща се резистентност. Именно затова вчера напред конгресната сесия бяха представени докладите на националните референтни центрове за инфекции с голямо значение за общественото здраве. Както разбрахте, тези центрове работят много активно и имат много сериозни планове. В момента Центъра за контрол на предаваните чрез вектори инфекции има национална програма за предаване чрез вектори инфекции.
Предложили сме на Министерството национална програма за антибиотична резистентност, без която просто ще изостанем много сериозно в контрола на лекарствената резистентност, особено на вътреболничните щамове. Предложили сме на Министерството и трета национална програма за контрол на зоонози с медицински риск и държиме нашата държава да има такава програма, за да може рано да разбираме кои са опасните вносни инфекции с голям епидемичен потенциал, да имаме и лабораторния капацитет и взаимодействието с други институции, като Министерство на вътрешните работи, главно това е Агенцията за защита на населението, бившата гражданска отбрана, с колегите от другите институции, защото без това нашата страна остава безсилна пред биотероризма и безсилна пред новопоявяващи се опасни инфекции. Надявам се тази година ще може да предложим и други национални програми за контрол на инфекциите, свързани с храни и води, за полово предаваните инфекции, защото всички разбрахме, че Министерския съвет с постановление премахва лимита за репродуктивната бременност. Вече ще могат да се правят още повече инвитро процедури. А лекарите много добре знаем, че безплодието на 143 000 семейства, както каза министър-председателът, в 95% се дължи на неконтролирани полово предавани инфекции. И без програма за полово предаваните инфекции ние наливаме в нещо, което няма да е ефективно. Ако нямаме контрол на хламидиазата, на гонореята, на микоплазмите полово предавани инфекции, просто каквито инвитро програми да правим и каквито милиони и милиарди да даваме, няма да е ефективно. Но наша работа е това да го обясним на политиците, иначе много добре звучи. Без лимитно отпускане на възможности за репродуктивно забременяване. Чудесно е. Но, колеги, нашата работа трябва да си я гледаме. Трудно ни е на всички, защото все още има много неразбиране, все още недооценяване. Но надявам се, че нещата ще продължат така, както през последните 15 години сме полагали усилия и, Богу, имаме доста успехи. И в контрола на инфекциите в обществото, и в вътреболничните инфекции и редукцията на лекарствената резистентност. Надявам се, че в този конгрес ще можем да обсъдим тези неща, да стигнем до консенсусни решения и да продължим нашата работа. А сега за мен е удоволствие да дам думата на доктор Андрея Амон, която ще ви запознае с работата по Център по контрол на заболяванията по определяне и повишаване качеството на лабораторния капацитет в рамките на Европейския съюз. Нещо, което е нашата работа, особено контролирането на качеството в лабораториите, което мисля, че у нас го правиме най-добре с външния контрол, който въведохме преди 15 години по немски модел, разбира се. Доктор Амон, заповядайте.